всеки, но нека да видим какво ще нека ни покаже да и София Рафаели. Истината е, че си го изигра. Изигра си го, да. Много по-добре от финалите и от квалификациите. На мен това, което ми направи впечатление, ето тази реакция на всички тези момичета в ъгъла. Аплодираха я през цялото време и се вълнуваха дали ще хвана накрая. Ето виждате, те са едно семейство, те цяла година са заедно. Истината е, че София през цялата година имаше много колебливо участие. И това световно също не мина без грешки за нея. Не е лесно да носиш короната на световен шампион. Да, така е, така е. Сега ще стане, ясно дали три изиграни съчетания ще са достатъчни да изпревари Рафаелев. Да, да, трябва да взема оценка над 34 и 5. Да. Аз лично се съмнявам да се случи това, но нека всичко да видим. Може да се случи, нека да изчакаме и да видим все пак. Засвидетелствахме доверие към съдиите. Да.